Как се идва от малък град? С треси и с две дрехи. Чакай, че това не знам. Това е добаво. Аз записвам. Оли като някакви кокошки. Кажи сега. От малък град с треси, И интриги. две блузи И много и интриги. много интриги, да. Грещи име в това не Да. да. И да. И какво? И пари по Western Union се пращат. Оли дамата черната дама ще се препознае. Край. Отпъща. Но си има мама отпъща. Аз не Ти съм отпъща ли се? Не, аз съм от Пловдив. Ами за хората смеха, че си от Пловдив. И добре, черната В дама. огледалото ще снимам. Ай в огледалото. Добре, кажи сега. Дай ти фотоапарата в огледалото. Снимка. Айди каручка. Няма пело. Отворено за всички 3 лева античен театър. Чакай да снима античния театър. Снимай, за къде са 3 лева. 3 лева вход до тук. Да. А загоре повече вход, защото Стефания Колева е била. Лудница. Тя лудницата е сега тук. Искам на лудница. Да, ще идвам да се снимам в лудница. Чакай, че идват някакви тук интересни субекти. Не съм интересен, не ми се сега. Циганите си тръгнаха. Оли, да, стани се след техните неща. Оли, колко ни обятно, не малко фаниш с Необятно, кое да е? едно движение, ми цялата тая сграда. Тая архитектура. Сгради, архитектура. Времето се покъща, не е жълт. Той най-вече прилича на лудница. Щото с черни треси трябва да е, който ходи там. Оли, знаеш ли точно трябваше? Като стрижи, че да е заедно като треси. Като не мога да се... А в Перуга? Не искам в Перуга. Ма как па сега? Честен труд за трети, аз съм мързелива. Това са треси пиленце. Пиленце, няма тази са пиленце. Я? Какво? Ама ти си се разкрила, значи. Разкрих се. Защо се разкриваш? Защото не съм от малък град. То само там не може, дали? Само там не може. Ма къде правят водка флирт, пиле? Водка спирт, аз когато те пих, тя под нас се права е ходила. И то сдигна ти ръце. И пак не е могла да я стигне. Стигала е с носа. Аз носа може. Ами зеления водка. Ли много е хубаво пиленце тая водка. Ела да се сиба, бе. Клипа. Да, чакай, че... За какво говорихме? За какво говориш? То много теми, много чудо. Оле, мамка му. Какво става тук? Пак пришъл си. НЛО. Пришъл си снима и всичко снима. Да, снимам. Оле, каква приятна музика, значи толкова добре за ухото. Може да заспим. Да, без глава си не забуди всичко. Искаш ли да те заболя глава? Няма да те заболява. Виж каква приятна музиката. Оле, сигурки дрънкът. Само за алкохол. Някоя сигурка. Трябва да е пияна тая да свири. Сигурно. Така стържи. Млъкни! Млъкни! Млъкни, ма! Това е лапта, трябва да си използва. Оле, да. Какво да кажа за Помпаро? Стига си и той ще да гледа клипа и ще реши се базика. Бе, да е така. Да, аз като отбележа на клипа, за Помпаро? Целувки мите. Айде. Целувки мите. Айде, ба! Оли, ще те женим ли вече? Стига да е млада съм, още не е красиво така да се говори. Не е красиво, не е хубаво така да се говори. Не е хубаво така да се говори. Айде, пак ще кажеш по-места. Айде. Пак трябва също глупости да говорим. Трябват ми руси треси пиленце. Оле, пиленце, няма. Работи, отиди да работиш. Какво да правя, да забърсвам масти в единия ресторант с Пелищера? В Пловдив. И да мия туалетите. Оли, не, спирай го този клип. Отгоре, дали? Край.